Идеята ми дойде, като видях занемарената гара, занемарената част от гарата и тези колони, които са изоставени и разрушени. И някак си по някакъв начин да се привлече вниманието на община или на хора към това. Сюжетите откъде се взеха? Сюжетите са... Фона, сградите са русенски, от стари снимки на Русе. В библиотеката има няколко книги, които са специално за старо Русе. Персонажите са от мене, те са малко абсурдни, така да кажа, малко гротескови на места. Ами техническата част, тя е правени са от амбалажна хартия, тя е много евтина. От черен и бял акрил. Съвсем не са използвани някакви скъпи материали и дори отгоре не съм направил фиксация. Абсолютно всеки, който дори самоцелно този проект не съм искал разрешение от никой. Просто видях, че нещо може да се направи, интересни рамки има. И да реших, че нещо може да се направи с това, просто да се привлече вниманието е и част от дипломната ми работа да е това. И да, абсолютно всеки, без значение каква област, нали, в каква област работи, може да помогне дори с минимални средства, според мене. И да помогне за развитието и на града, и на общността. До нататък мисля, че може да фанат. Защото самите такова. Аз при малко там.